хора, днеска пак от 7:30 вечерта е чакам в моят Twitch канал долу в описанието. Ще играем, мисля, само Майнкрафт или FIFA. FIFA и Майнкрафт ще играем, ако искате, на GTA 5. Пак казвам, чакам ви в моят Twitch канал. Долу в описанието е там. От 7:30 и се видим, съответно 7:30. Само правя много по-късно, защото примерно не се събират много бързо хора. Защото вижте. Примерно, ето, за един ден имам 11 показвания. За един ден имам 11 показвания, хора. Отмислям на нещо, но не знам. И да, ще се видим, пак казвам, в 7:30 в Twitch. Линкът в описанието. И да, чао!